Здравейте хора, аз съм Миосен и днеска ще играем PvP. Давам, че съм с тези тъпяйте ми, защото не искам да се загубя даймат нещата и ме раздава, така че... Enchanting! Гледайте гей, всички ми завиждат тази хора. Добре, той иска да го... Вече не искам! Майко! Божичко! Я си вземи! Вземи, не ми трябва! Не пари вратава! Какво искаш да ме убиеш? Да. Веднага, айде! Айде, отиди ето тука. Трябва, къде ще шутим блокче и ще набия. Чакайте, тъкво съм с гащи. Къде е той? Чай да му взема. Наши по. Това ще им те знам. Така, това ще... Не. Тука, елате първи. Монстър е тука, не го видях, Монстър сега обърна и си ще ми види. Сметката. О, не. Айде бу! Да пак. Айде. Как ги замамих, добре. О, но! Не се откамам! Аз нарва. Учи ти по-навътре, да, майка. Майка. Мойко. Ставаме. Чакай тук. Божичко, дай главата ми. Учи не подут, скъпата ми главичка. Добре, това ще от този сервер, поне така ще бъде. Не знам колко е бил дълъг, какво този със сигурност ще покача и... Добре, чао!